Настанихме се в ряда ни. Така, ето как изглежда. Имаме една спалня. Там е кухнята, където са всички и шумът. Това ни е хола. Това е спалня номер 2. Това е едната баня. Имаме общо 3 етажа. Етаж номер 2, тази врата не се отваря. Тук имаме нивчица. La salle de bain. Да си поседнеш и да се къпкаш. Другата стая. И другата. Ето ние и тераста, балкон. Така. Я ще има котка. Имаме котка. На тавана. О, да. Тук ни се вижда отдолу ряда. Ето тук имаме пералня за тъгъла.